Искам ти кажа, че ние толкова момичета сме взели тук, че ако тръгнеш ги поздравяваш всичките, после трябва да ги целунеш поведнъж за довиждане и това ще... Може се пади, хора, човек се чувства много млад. И още преди да ми зададеш въпрос, аз ще ти кажа нещо на Денис и приятели, че това, което правиш тук, го виждам, поразпитах малко, че след нас ще има една млада група, нова. Да, ще, това винаги гледаме да Little Beach Company. Да. Което ти си, както и ние, търсиме млади поколения да ги... Просто да ги, не да ги пласираме, да ги покажем на хората. Да твориме с младите, защото след Щурците везни, Ахат, нали, след вас трябва да има наследници. Това ми направи много добро впечатление. Просто ви желая успех и винаги ще имате един съмишленик. Когато търсите взаимодействие, защото футбол без изкуство, без култура не може, без музика пък е птен. И затова попитах, да, защото видях младите момчета. Имат много качества, дай Боже да им дадете път и да се развиват, както и нашия национален отбор. Ние правим каквото можем. Светът отдавна за нас е беро.
Браво, браво, уважаеми зрители. Това са момчетата от старозагорската група Little Beach Company. Извикали сме ги тук, защото днес сме на футболна тема. Те изпълняват най-новия химн на Беро, който се оказва най-стария химн или последни или нещо такова. Искаме да извикаме Кали с наша система 442, обаче, за съжаление, тя днес има участие в дискотека Кентърбъри в село Калугерово и не може. Седнете на бара, момчета, пийте по една бира, с много ще си поговорим. Искам само да ви кажа, че ние сме много свързани с Беро, ние имахме едно момиче тук в първия сезон, каза се Жени Ангелова, и момичето даде фира. Забременя от футболиста, моя много добър приятел, между другото, и фен на Tampa Bay Buccaneers, точно както и аз съм, Ваня Джеферович. Поздрави на двамата, да им е живо и здраво бебето, когато се роди.